Как се организира нещо? Трудно. Много трудно. Ти сама ли го организираш? Да. Здравейте, приятели! Добре дошли в поредния епизод на Ако обичате интервю, в който на гости ми е Хелиана Велинова. Здравей! Здрасти! Много ми е драго. Благодаря за поканата. И на мен ми е драго, много драго, че си ми на гости. Първият въпрос, който искам да ти задам обаче right off the bat е... Откъде ти идва името Хелиана? Знаех си. Шегата ми е, че ако всеки път, като ме питат откъде ми идва името, ми дадат по едно левче, ще съм много богата и нямаше да се занимавам с фестивали. Аз ако за същото нещо събирах пари, щях да имам долу-горе същия амаунт и можеше да направим едно 1 милион сигурно. Ми стартъп идея за такива хора с странни имена да ни дадат пари, като ни питат всеки път. Името ми идва от една научно-фантастична книга, която излиза 80-те години. Казва се Пътят на Икар и е на Любен Дилов баща. Това е една от първите български научно-фантастични книги, които е преведена на повече от един език. Доколкото знам, на към 30 езика е преведена и така главната героиня. Нашите си ме харесали с това име и цял живот отговарям на въпроса откъде ти идва името. Но пък ме запомнят много. И да. Като учех в университета и бях прекъснала за една година и после само им звъня и тук не съм си взела изпитите и сега си мисля, трябва да се представям коя съм. Хели! Ти ли си? Мала да ти дам изпита. Има ли друга Хелиана в България? Аз между другото, като кандидатствах за университета, нали, излиза списъци. Има още една Хелиана, с която специално се чакахме пред университета, за да се запознаем. Пре. Отделно има Хелиана, която е в пещерните среди и се занимава с биология, и има Хелиана Харалампова, доколкото знам. Тя пък е поетеса, писателка. И може да си направите клуб на Хелианите. Да. И всички са българки, нали? Да, българки и са. И дали всички са кръстени на същата книга? Или... Не знам да ти кажа, но това е, че съм свикнала съм с уникално име и винаги ми е малко странно, като има друга Хелиана наоколо. Малко се чувствам... Нали, едно не си свикнала някой да кажа Даш? А, Даш, Коста, Даш не съм свикнала, да, но... Може клуб на Хелианите и да видим докъде. Ще превземем света вместо Терминатор. Да, Хелианите. Хелианите. И ние не сме много, между другото, ама има. Има доста. Еми, може да джойнеме клуба. Да, може да направим джойн клуб. Да ще съберем парите от това, където който ни питали за имена. Да, и ще си основем клуб с тия пари. Играем. София Game Night, четвърта поредна година или пета? Пета. Пета поредна година. Пета година, реално не е поредна, тъй като една година пропуснахме покрай пандемията. Първата година на пандемията пробвахме да е хибриден вариант, всичките с маски, да имаме онлайн събития и прочие, но хората на фестивала, това, което го прави ценно е, че те се срещат помежду си, играят, общуват. Онлайн е готино, тази година ще имаме няколко онлайн събития, но е съвсем друго да отидеш в някой клуб за игри, където никога не си ходил и да се запознаеш с едни хора там и да седнете да поиграете. Да. Така че живия контакт е много важен и това, че срещаме различни публики от родители с деца, през тинейджери, през такива като мене и тебе, през много по-възрастна публика. Аз защо не съм към тинейджерите? През тинейджери като тебе, през възрастни хора като мене, през много по-възрастна публика, която всъщност ходи на фестивал. Много е разнообразна програмата и затова има много разнообразна публика. Тая пандемия всички много е. Който и да ми идва на гости тук, който се занимава с нещо през последните години, се казва там по пандемията беше и после, нали, се оправих нещата и почти. Починахме си и станахме национални горе от така. Последните две години? Ами всъщност това е втора година, където няма да сме извън. Само в София. Всъщност миналата година бяхме в 9 града. Тази година, както сме тръгнали, ще сме в 10 до 11. Какво е София Game Night всъщност за хората, които не знаят? София Game Night е фестивал, градски фестивал, който стартира 2018 година като съвместна инициатива на компанията, в която работех тогава, Game Dev Summit и Гьоте Институт. Фестивалът е градски и представя различни аспекти на игрите. Не само на настолните, но и видеоигрите, социалните игри. През годините сме имали изложби, които показват икономическите и политическите аспекти на игрите, различни експерименти. Така че малко е сложно да се обясни какво е точно. Представи си нощ на музеите. Mm-hmm. Не знам дали знаеш концепцията. Да. Всеки музей си има собствена програма, подобно на нощ на игрите. За една нощ, тази година над 55 локации, отварят врати с различна програма в рамките на деня. И това е градски фестивал и повечето фестивали, знаеш, за игри, хората се събират на едно място, някъде там отделени и играят. Mm-hmm. А тук е точно обратното, отваряме града
и локациите към хората. Така че ти за една вечер може да изпиташ сетивно градско приключение, да поиграеш на столни игри с някой, да се състезаваш в видеотурнир или пък да отидеш на изложението за игри, което правим всяка година и да се запознаеш с български създатели на игри. Така че концепцията е градски фестивал за игри. Какво ще рече вечер? От колко до колко часа? Това е София Game Night е през нощта или е просто вечер? Ами, това е общо казано, тъй като имаме много сериозна детска програма, всъщност фестивалът е целодневен. А понякога, мисъл, почва от сутринта и свършва в колкото свърши. Тая година е на 4 ноември. 4 ноември, събота, да. И той започва 4 ноември, събота, рано, през деня? Да. Колко рано? Ами, зависи от събитията, много зависи от локацията. От локацията, да. Всяка локация си има собствено работно време, така и че... И е цял ден и... И вечерта, да. Цяла вечер. Ще имаме парти накрая с музика от видеоигри. Добре. Бар Rabbit Hole. Супер. До колко часа късно? Докато сме живи. В общи линии оцелем. От минали години долу-горе средно? Ами минали години 12, 1, 2, 3 нагоре. Тоест си е найт. Има си идея, има си и найт, но найт, в смисъл, нощта основно казано, тъй като пак казвам, има много сериозна детска програма. Конференцията ще ни е през деня за създатели на видеоигри, така че... А по принцип концепцията, идеята е един човек да не отиде на едно място и просто да прекара там вечерта и да си играе игрите там, а да обикаля измежду. Принципно, очевидно има и опцията да стои на едно има място. Има си опцията да стои на едно място. Ако искате, отидете, забийте само на една локация, стойте си цяла вечер там, но идеята е да видиш възможно най-много неща и да усетиш възможно най-много неща и да играеш възможно най-много игри за една вечер. Като отиваш, пробваш нещо там, отиваш на следващата локация, пробваш нещо, но... Обикновено до 5 локации успяват да посетят хората. Обикновено забиват на третата и си остават там цяла вечер, защото много ги кефи. Много зависи какви сте интересите. Тъй като ти може да си като теб много запален човек, който играе на столни игри, нали? И да не ти е толкова интересно да ходиш на настолните игри. В смисъл, играл си ги, видял си ги, ама искаш да пробваш нещо ново. Примерно, искаш в Escape стая да отидеш, тъй като имаме няколко Escape стаи. Отиваш в Escape стая. Искаш да посетиш, примерно ще имаме събитие за шах, искаш да се тестваш срещу някой добър шахматист, отиваш на шах. Така че, другото е, че фестивала е почти цяло безплатен. Има някои локации, просто заради спецификата на локацията няма как да са абсолютно безплатни, но пък примерно цените са специални. Примерно Escape Style или някакви такива неща. Ами не, Escape Style-те правят мини игри, така че влизаш безплатно в тях. Не изиграеш цялата Escape Style, правиш мини игра, играеш. Но, примерно, някои от музеите тази година за пръв път се включва нов парк, който е с светлинни инсталации и реално е интерактивен парк с светлинни инсталации, които ти като отидеш да го видиш веднъж и няма да се върнеш, така че няма как да е абсолютно безплатно, да. Но програмата, която ще е вътре и ще е тип градски квест, тип квест, тя е допълнително нещо, което няма как да го видиш в някои от другите дни. Така че има много неща. В смисъл, надявам се и музика да имаме тази година, концерти, обмислям, но ще видим докъде ще стигнем. Аз, между другото, съм участвал, сега не съм напълно сигурен, давай, но съм сигурен, че съм участвал веднъж. Участвал, т.е. съм ходил веднъж на София Game Night и направих точно това. Забих се на едно място и просто си останах там цялата къде вече. Къде се заби? Спомниш ли си? Time to Play. Time to Play, да. Да, да, те още тогава работеха Time to Play на Раковска, нали? Да. Да. Не, не, Time to Play на Васил Левски. Да, Васил Левски, той е, да. Ами те сега за жал само магазин, нали, така и няма те, да тогава участвам. Тогава бях само магазин, но правеха разни евенти от време, редки участия, но сега, да. Сега то тогава те участваха точно преди пандемията, после пандемията и те станаха само магазин. Да. Значи аз съм им голям фен, надявам се да се върнат. Това е вариант. И аз. Това е вариант, но това, което аз препоръчвам е да си набележите едно-две събития предварително. Примерно тази година планетариум, Софийския планетариум отваря и ще има специална програма. Той се намира в Топлоцентрала и е направен от ни много готни пичове, като е изцяло България създаден. Плюс ще имаме симулатор за... самолетен симулатор в програмата, така че се мога да пробваш самолетен симулатор в програмата на Sofi Game Night, така че много си зависи какво ти е интересно. Примерно, ако имаш деца, може цял ден да обикаляш по локациите, тъй като ние всяка година много залагаме на тъй наречената STEM програма и имаме от безплатни курсове по програмиране за деца с роботчета си програмират. Аз
нямам деца, имам котки, не съм ходила много по детската програма. Те не програмират така, много. Те не програмират много, но всъщност програмата дава възможност на родителите да пробват различни неща със своите деца, които в последствие, ако искат да запишат децата си на това нещо, могат да го направят. Мисля, безплатно могат да ги пробват. И много мои познати след София Game Night записват децата на програмиране с роботи или на някакви други кръжоци и умения в Политехническия музей. Не знам дали си ходил, който е страхотен Политехническия музей. Намира се на една пряка на Сливница. Те участваха миналата година и имаха страхотни работилници за наука с най-малките деца, така че и това е възможност. Просто програмата ни винаги много се насочва към деца и родителите им. Аз винаги съм си мечтала, примерно, да има едно събитие тук за деца, а тук един фризьорски салон за майките, маникюр, за бабите, нещо там да гледат, не знам, телевизия. Тоест, все пак overall основно е насочено към настолни игри, към видеоигри. Ами... Най-двете основни насоки или вече не е точно? Не е точно. В началото може би е било така, но имаме кино. Сега ние си партнираме с кинематограф, които правят кратка селекция на късометражни филми, свързани с игри. Тази година се включваме към хорор феста. Къде е това? В Дома на киното. Има хорор фест, който всъщност ще завърши на 4 ноември и организаторите на феста ще имат специални игри, квиз и още други неща за посетителите на прожекцията. Добре. Така че кино има какво има, има работилници. С видеоигри какво има свързано? С видеоигри има най-различни турнири, има голямо изложение за създатели на настолни видеоигри, плюс конференция за създатели на видеоигри. Има... В момента програмата се довършва, да. Така че нали, не мога да ти кажа финално какво има, но има ретро игри, имаме всяка година в програмата. Един пич си носи примерно 10 ретро игри и хората могат да пробват неща, които буквално са създадени преди мен и преди тебе. Ще има един турнир онлайн на TDB Play, който ще бъде, още не знам коя е играта, но за създатели на видеоигри, ще играят видеоигри. Така че има си. Има буквално за всеки един човек може да пробва нещо различно. Ще има онлайн Dungeons and Dragons, като водещия Дамян всъщност ще даде достъп до принципно платени игри. Така че хората по време на фестивал ще могат да играят безплатно на въпросните игри. Той е мастър, така че ще ги води. Имаме една от любимите ми работилници е LEGO Serious Play на The Business Institute, които всъщност чрез LEGO хората могат да решават различни казуси и задачи. Как точно се дефинира това като София Game Night, а не като просто различни места, правейки собствените си неща? Защото, примерно, в Дом на киното, предполагам, доста често можеш да ходиш да гледаш филми. Тук може да... Как се дефинира цялото нещо като едно цялостно събитие, което е организирано помежду си? Ами фестивалът служи като платформа, която обединява информацията за всички тези събития. Обикновено на нашата дата събитията не са специфични за локацията. И са ти може да си имаш всеки ден нещо в Дом на киното. И това не е София Game Night. И като отида в Дом на киното се вижда, че съм там и там има нещо казващо, че в момента сте участвате в София Game Night и така нататък. Принципно, по-скоро се ориентираш от онлайн програмата и събитията. И чак толкова пари за брандинг нямам. Да, това беше въпроса доколко и къде е брандинг. Как, но обикновено плакати, да. Просто те събитията и обикновено са и безплатни, както ти казах за тази вечер, така че хората да могат. Тоест, просто отивам някъде, участвам, няма нужда да казвам, аз съм тук за София Game Night. Не, някои от събитията хората, имат нужда от предварителна регистрация, примерно като Escape Site или детската програма, тъй като има страшно много интерес. Ако искаме все пак да разгледаме програмата, да видим какво има, къде можем да го направим това? Ами, в момента работи, в момента сайта се досъздава, но sofiagamenight.com е... Пише отдолу sofiagamenight.com или BG. Това ще го погледнем в последствие. Леле, забравих си сайта. Във Facebook може да ни намерите. Долу ще го напишем. Аз като вие микрофон и камера малко си глътвам граматиката. Във Facebook може да ни намерите. В Instagram стандартните места. В смисъл, където си ни има, там си ни има. Но най-релабъл място да си да разгледаме програмата. Facebook. Е сайт. Във Facebook? Да, във Facebook. Там си има цялата програма. Всяка една локация си прави собствено събитие. Сайта, разбира се, пускаме една интерактивна книжка, която е като ап. И ти е много лесно по локация, по тип е супер, събитие да, и прочее. Да. Просто да можеш да се ориентираш с адреси, с карти, така че да... О, това е супер, да. Така че направили сме го възможно най-
ориентировъчно и лесно. Другото нещо, което правим, ние си имаме много каузи и вярваме, че игрите са не като лепило, обаче като универсален език за комуникация. И всяка година си партнираме с различни организации. Като миналата година си партнирахме с DevBG и бяхме направили едно страхотно събитие за включване на глухата общност в програмата на София Game Night, като реално имаше игри за чуващи и глухи и те си взаимодействаха по един страхотен начин, едно от любимите ми събития тази година с Федерация на слепите по спорт, точно ще излъжа как се казва, за незрящи правим събитие, което ще има игри, които са адаптирани за слепи хора. Ще могат да играят слепи, зрящи, незрящи. Ще могат да играят заедно, като в момента една игра подготвяме да видим дали ще стане. Плюс шах, не се сърди човече, всякакви такива игри. Оказва, че има карти, които са адаптирани за незрящи хора. Зарчета, които са тактилни. Всъщност няма нужда някой да ти каже. Така че с едни пичове пък подготвяме базова версия на Dungeons and Dragons, която хора, които са нарушено зрение или незрящи, ще могат да играят всъщност на подобна водна от мастер. Така че игра. Аз искам и се опитам да намеря други събития, които да вкараме в програмата и да бъдат за всякакъв тип хора. Добре, това са всичко, за което говорихме до тук и предполагам още доста неща. Са само неща в София. Ами и има и в всъщност, други градове. Да, именно. Да. Всъщност той се разпростира и в доста други градове, доколкото си говорихме сега и в Банско включително. Банско, да. Браво на Банско. Много се кеф, че ще имаме Банско. Има да всяка година, от миналата година, с младежки център Враца и с младежки център Перник, които са мега яките хора. И те си правят мини фестивал там. Буквално, в смисъл на столни игри, образователни игри, лан партита, гейм джемове, всичко, в смисъл, така че в другите градове буквално се случват страхотни неща. В Бургас, в Русе си партнираме с единствените клубове там по настолни игри в общи линии и в Банско ще имаме лекции за създатели на видеоигри за деца. А навсякъде ли се казва София Game Night? Ами не, нощни игрите или те си укръщават според... София Game Night, Банско, звучеше много добре. Принципно е съгъна, две точки. Другото нещо е, че това е някакъв бранд, който си го развием от 5 години. То принципно плана е да стане нощни игрите и така да си остане, но поради една или друга причина не успяхме да се ребрандираме тази година, защото почнахме много късно. Мисля, плана беше да има ребрандация. Да. Ребрандация, ребрандиране. Но просто почнахме много късно. Но аз много се кефя да присъединявам нови градове и локации, тъй като нощта и усещането от този фестивал е страхотна просто. Колко града са, знаеш? Ами дестина тая година. Как се организира нещо? Трудно. Много трудно. Смисъл... Ти сама ли го организираш? Да, смисъл... То реално всяка локация се организира сама за себе си. Да, но един централен човек, който се е пак организира на Сандрич, само ти. Да, да. Как става това? Ай, не знам. Така, в смисъл, не ми е много лесно. Правя го с много любов и желание, тъй като виждам как фестивал е полезен и за хората, и за, и за локациите, и за създателите. И всъщност едните успяват да се докоснат до нови неща, другите успяват да се докоснат до нова публика. Примерно имам една майка с детето си, които от първото събитие на фестивала са с нас. Се засичаме по разни събития. Ми детето го видях ония ден. Ми той е по-голям от мен, това дете. В смисъл една глава над мен. И казаха, че ще дойдат на София Game Night. Така че виждам много смисъл. Много смисъл виждам. Лично, това ми е личната кауза и цел. И както това ти казах с глухите и с незрящите. И въобще миналото година правихме един Game Jam, който беше насочен към дами. И си идеята основно, можеш и мъже да участва, сега преди да му обвинят в сексизъм, но си идеята насочен към дами и рекламиран основно към тях, си идеята, че да им дадат, тъй като знаеш, тази индустрия в повечето случаи е доминирана от мъже. И някои от жените малко се притесняват, нали, да тръгнат в тази посока или въобще не знаят като тази опция, че е за тях в тази индустрия. Това за board games ли говорим? За game development, за видеогейм, да. И всъщност Game Jam беше насочен основно към дами с идеята да тестват, да видят дали това нещо е за тях.
и да го имат като идея в главата си, че е подходяща професия и въобще има къде да се развива, тъй като ти си програмист самия. Там не са само програмисти, има сторителери, да. Има левел дизайнери, саунд дизайнери и още 100 вида професии, които всъщност но не са толкова известни в България. И особено като кажеш геймър или гейм девелопер, и хората си представят ни хора, дето само играят игри, не комуникират, стоят си в домовете, а то не е така. Страхотна да, е тази индустрия. А сега напоследък има в България доста организации, които се опитват да разбият тоя мит малко-малко. Е. Браво. Така че да, браво. Good game, например. Абсолютно, да. Good game са страхотни. Другото нещо е, примерно, имаме магия. Но от любимите ми места в София Magic Bar. Всъщност пичовете, които го държат, се занимават с магиосници, фокусници. И буквално всяка вечер се случва някакво Magic Show. Като на София Game Night правят една специална вечер на залаганията. Така че сено се почувстваш в сено си в Нью Орлеанс и хората се опитват да те метнат като не, тук има, тук няма и всякакви такива работи. Но то това е шоу. Прекрасно шоу. Така че препоръчвам ти Magic Bar. Мен е наистина много любимо място в София да го посетиш. Ти къде стоиш на София Game Night? Обикалям. Обикаляш локацията, да, успяваш ли да обикаляш повече от 5? Успявам, да, съм с колело. Между другото, да, другото, което имаме, всяка година си партнираме с Inside Joke и има стендъп комеди, което е с геймърска тематика. Това да. Звучи доста интересно. Те, къде пичовете е са в Топоцентрала. Пичовете са геймъри, част от тях и шоуто всяка година става нечовешки добре. Смисъл, ако искаш да се базика с теб, че си геймър, това е твоето място. Така че и това имаме. Имаме куиз няколко. Да, така че... И на това съм фен много. Как успявате да менажирате програмата от гледна точка на това различни яки неща да не са по едно и също време? Еми трудно, не става. Избираш, това е. Тоест, ако искам да ходя и на куиз и на Ерик по едновременно, в общото случай ще трябва да избера едно от двете, защото може би ще са в двата края на София. Еми те, примерно. Повечето неща са централни в периферията. Имаме и примерно миналата година имахме и в Младост, тази година ще видим дали ще имаме в Младост. Централната ни локация, която ще е в новото пространство, чистилището, не знам дали си го чувал, на Индустриална едно. Това е една прекрасна сграда с бирария и прочее, и прочее. И в частта, която има коворкинг частта, има големи зали и зали за презентации. В чистилището всъщност ще бъде изложението на създатели на настолни видеоигри, плюс серия от лекции за създаване на игри. Хората... Супер много неща. Хубаво е, че има апликация или нещо, или на сайта, който пак ще изпишем отдолу, който е .com.bg. Едно от двете. Пишете София Гейм Найдъл. Хубаво е, че има къде да се организират тия неща и къде човек като посетител да може да ги гледа и да прецени къде отиде, защото явно са наистина доста неща. Не... Така е. Откъде дойде идеята за София Гейм Найт? Ами аз тогава работех в една гейм компания и с мен се свързаха от Гьоте институт и казаха, тук имаме една изложба, която се казва Games and Politics и искаме да я промотираме пред хората. И оттам тръгна смисъл. Games and Politics е, представи си, десетина компютъра, на които всеки компютър има различна игра, свързана с игри и политика. Много интересно. И оттам тръгна и почна, да направим още някакво събитие, да я вкараме това, да я вкараме това. И така, 20 събития първата година, тая година, миналата година бяха 75, в момента ги броим колко ще са. Аз и това си замислих, ти реално няма да успееш да посетиш всички места, обаче пък може да се върнеш на някои от местата, които не си посетил. И чрез нас можеш да научиш за някакво ново място. Тия места получават реклама доста. Да. Защото... То това е идеята. Ние подкрепяме тези организации и локации чрез нашата реклама. Примерно ти сега научи за Magic Bar. Може би някой друг ще научи за Magic Bar. Няма ти на София Game Night, обаче ще кажа, какво да правя тази сряда? Едно магическо шоу там, дай да посетим. Така че, да. Аз много се кефа, че музеите се отварят и правят интерактивни игри, тъй като показват, че всъщност музеите не са едно скучно и статично място. Всъщност могат да са интересни и за по-младата публика. Отделно читалищата, още от първата година си партнираме втората, може би, с читалища и показваме чрез това, че читалищата всъщност, защото моите и твоята глава малко са ни остаряли институции, дето нищо не се случва там. Kinda. А всъщност читалищата и много от тях имат млади настоятелства и са готина алтернатива за свободното време на младите хора. И ние това се опитаме да го покажем, защото те читалища имат супер много потенциал. Те затова са направени там, но по една или друга причина функцията им малко е затихнала.
но някои от тях желаят да, да изпълняват функцията, за което са създадени. Аз като малка ходих на кръжоци, четях книги в читалището, какво ли направих, последствие новото поколение, колко ходят читалища? По-малко. Струва ли скъпо организацията на такъв фестивал? Да, да. Много струва скъпо и тук, ако мога да благодаря на нашите спонсори. Можем. Pragmatic Play. Благодарим ви, пичове, много сте готини. И другото е българското Game Dev Studio Incineration Production, които аз си ги шегувам, че си ги гледкам още като бяха малки. И бяха на първото изложение, организирано от мен Games ме 1BG. Просто един щанд с една концепция. В момента правят игри на световно ниво и се развиват много добре. Mm-hmm. И подкрепят фестивала, което за мен е много важно, тъй като да. Аз миналата година, между другото, не бях сигурна, че имаме спонсори и си бях казала, плащам го, е такова, каквото ще да става. За какво давай отиват най-големите разходи в тази организация? Ами, най-големите разходи – дизайн. На? На визуална идентичност, на сайт, на плакати, на печатни материали, на маркетинг, маркетинга. Да, голямата част от маркетинга, реклама в социалните мрежи, сайта. Аз лично не мога да направя колкото и да са мултифункционална, фотографии, на асистент, в смисъл Дени, ако ни гледаш, обичам те, една мацка ни помага. Какво друго? Допълнителни събития, видео финално, много са нещата. В смисъл, бюджета ми на тогава беше ни 50 точки, аз накрая вече така, ама 2 студентки са ми станали, аз само ги деля и се чудя къде да отидат. Има си разходи, но той е много голяма организацията. Смисъл. За първа година ли има спонсори? Не, имаме си спонсори през годините, просто да. До последния момент се чудим какво става, става ли нещо и после давай. Но не е лесно да се организира. Ако някому е интересно как се организира този фестивал, мога цяла лекция да направя по темата и да разкажа. Но пък кое е най-трудното нещо в организацията? Това питам много хора, които идват да организират. Ако има едно нещо от цялата организация, което да го делегираш на някой, да не се занимаваш с него, нали, под презумцията ще стане перфектно. Маркетинга, рекламата за мен. Всички това казват. Да. Аз принципно съм пиар по професия и съм как се казва, подвижна пиар агенция съм. Примерно ние за всеки град пишем отделен прес-релиз, който се комуникира към въпросните медии в въпросния град. Тук в България някои прес-релиза. Опитвам се да вкарвам локациите в различни медии, да ходят, за да се промотират. Не само аз да ходя да говоря някакви неща. Опитвам се и те да бъдат там, за да им дадем гласност. Тъй като всички тези хора, които ме е срещнала в София Game Night нощ на игрите, са прекрасни. И са доин. Просто са прекрасни и заслужават да получат възможно най-много видимост и възможно най-много популярност, за да продължат да правят това, което правят, защото не е лесно. Всички този бизнес. Хората, които участват в локации, получават реклама до доста голяма степен. Ние като хора, които просто обикалят, получават една доста яка вечер. Ти какво получаваш? Като ясно, че очевидно не получаваш пари от цялата работа. Даже влагам, ама там е какво друга. Какво получаваш ти, за да продължаваш да го правиш? Ами аз съм си го приела като бебе, като лична кауза, като нещо, което съм почнала да градя буквално от нулата. Са, тук в кръга на шегата, ама с психоложката ми си говорихме и тя каза, че егото си чеша. Мисъл, като свърши фестивала, малко се потъфвам по гърба и казвам браво и това го оцеля. Другото нещо е, че фестивала ражда неща. Мисъл, проекти, партньорства, някакви хора се намериха покрай този фестивал и продължава да работят заедно, нали, след него. Така че за мен това е много важно. Мисъл, посяваш семето и като изникне някое дърво и си. Така че по-скоро лична удовлетвореност получавам. Много вярвам в тази индустрия. Вярвам в игрите, обожавам да играя игри и това е моят принос към нея. Значи, ако някой иска да се включи като партньор, да пише и е добре дошъл, очевидно. Ако някой иска да се включи като участник, 4 ноември, има време. София и в още доста градове, доколкото разбирам в плюс, България. Плюс минус 10. Плюс Банско. На мен Банско ми е най-интересно. И на мен Банско ми е любимо, аз там бих си живяла, така че. Така, 4 ноември ще ви чакаме. Не знам дали ще видим някъде по локациите, но аз със сигурност ще отида в Меджика, защото това ми прозвуча много яко. Но пък най-вероятно този път няма се забивам на едно място и ще. Препоръчвам ти да не се забиваш на едно място, защото има много какво да се види. Да, няма. Обещавам. Този път. Аз ще преследа и един GPS ти сложи. Ще оглеждам за колелото към време. Ти се шегуваш, ама аз обикновено 4 ноември е много топло. И окей, писал 20 градуса, аз го следа от сега колко е. И може си ходиш с колело и аз така си обикалям по локацията 5 минути. Ама тъй като ме тресе
нали, фестивал и не мога много да стоя, не мога, да. Адреналин, не мога много да стоя на локация. И вече миналото година, като минах и през комеди шоуто, и като ме пусна адреналина и накрая казах, хайде, водете ме вкъщи да спя в общи линии. Така че надявам се тази година да мога да посетим много повече локации. Ама... Ми благодаря ти, че ми беше на гости много, много яко. Аз наистина научих доста неща. Винаги казвам, че най-интересните интервюта са ми тия, за които не знам достатъчно, и си признавам, че за София Game Night не знаех достатъчно. И затова ми беше много интересно да чуя всичко, което ти кажа. Благодаря за поканата, надявам се. Да заребим хора, елате. Дано, да. Елате, ще ви чакаме там със сигурност. Добре, с вас ще се видим в следващото интервю. Благодаря ви за всички, които ни гледаха, и ще се видим, когато се видим. Чао!